Здравейте, скъпи приятели, с вашите въпроси. В тази сесия ще се спра на много интересната тема, която предлага за разискване Борис Димитров. Като той пише следното, че напоследък доста се шуми около темата за това, че аеродинамиката на колите във Формула 1 в момента не им позволява да се доближават до автомобила отпред, тъй като турбуленцията твърде много им пречи, губят 1-2 секунди, пише той зад автомобил, който се намира пред тях, и в крайна сметка по този начин и изпреварванията са по-малки. Всички предложения от типа нека намалят аеродинамиката и дадат по-добри гуми с механично счепление ще бъдат разисквани. Възможно ли е да бъде разработена аеродинамиката по такъв начин, че струята зад колата да не пречи толкова много на следващата кола, е въпросът, който поставя Борис Димитров. Темата е страшно интересна. Аз слушах много внимателно Пат Саймънс, технически директор на Уилямс, който разсъждаваше след въвеждането на промяната в квалификацията. Именно по нея, една от вечерите в Барселона, по време на тестовете, беше много интересен разговор и много интересно мисленето и това, което каза Пат Саймънс точно по тази тема. Значи, той обясни следното. Формула 1 в момента автомобилите се конструират така, че да бъдат бързи на чиста писта. Съвършено вярно е наблюдението, че тогава, когато пред една кола има друга, турбуленцията страшно много пречи на автомобила отзад, и затова изпреварванията, ако няма пък DRS, 100% ще бъдат още по-трудни. Значи, ако обаче се промени квалификацията, беше темата на разговора и тезата на Пат Саймънс, ако се промени квалификацията и най-добрите, да речем, отидат на 10-та позиция, каквато е идеята на Бърни Еклстън за промяна на квалификациите, тогава самите коли ще бъдат построени по друг начин. И Пат Саймънс каза, че това е съвършено възможно. Тоест, ако в момента колите са направени така, че да бъдат бързи на чиста писта, без турбулентност, с точни нива на притискане на предното, на задното крило, ако всичките тези неща се обърнат, т.е. ти си наясно, че ще трябва дълго време да се състезаваш в турбулентен поток, колата ще се конструира така, че да бъде добра именно в тази среда. Така че не е проблема в това. Проблема е, че лидерите особено са абсолютно убедени, че те ще печелят квалификациите, че ще бъдат на първите редици, дори да има някаква турбуленция пред тях, тя няма да е голяма, и конструират колите си именно по този начин. Force India, които са наясно с това, че са горе-долу в средата на колоната, конструират последните години автомобила си така, че да бъде сравнително бърз в турбулентна среда. И затова Force India правят напоследък много добри състезания на някои типове писти, защото те правят колата си точно по този начин. Тъй, че правилата с всички промени, които предстоят за 2017 година, които са много големи, ще дадат възможност, ако има и промяна в спортните правила, не само в техническите, примерно задължително до година се уточни някакъв формат на квалификацията, при който водача в шампионата, примерно, ще получава по 2 секунди към времето си, което значи, че със сигурност и да спечели позицията, за която, да речем, ще му дават 5 точки, той няма да стартира от нея, ще отиде 6-7. Това е идеята на Бърни. Значи, как точно ще се конструират колите, предстои да видим. Но че възможност за това да бъдат по-бързи в турбулентна среда има, няма никакъв спор. Както различни типове гуми биха могли да се конструират според това, което се реши, което до Гран-при на Китай или края на април, когато изобщо Формула 1, в крайна сметка, ако изобщо има някаква яснота за това на къде ще се развива, бъдат взети конкретни решения. Ако се каже, ще се правят изключително твърди гуми, окей, Пирели ги прави, правят се коли, които работят добре в турбулентна среда, и тогава вече, но всичко това ще стане тогава, когато трябва да бъдат ясни, поне в най-така широка перспектива, рамките, в които ще бъде вграден новия формат на състезанията. Тъй, че възможности има, просто въпрос на предварителен подход към това, дали колите ще бъдат по-малко чувствителни в турбулентна среда, отколкото са в момента. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.